Здравейте, аз съм Лора и много обичам да пътувам. Много обичам и планините. За щастие в България има 39 планини. Решила съм да се кача на най-високите им върхове. Време е за връх номер 2. Намирам се в Стара планина, рано сутринта е, а зад мен е връх Ботев, на който съм решила днес да се кача. Хайде, елате с мен! Маршрутът за днес е амбициозен. От местността Паниците над Калофер, през хижа Рай, Тързанова пътека, връх Ботев, след това хижа Васил Левски и слизане в град Карлово. Очертава се маршрута да е малко над 30 км. Доста ходене си е това и дано времето е с мен. Велико е, нали? Още от началото пътеката е доста стръмна. Минава се през ерозирал участък, не е особено приятен за мен, с коренища. След това става по-полегата, навсякъде супер добре е маркирана, дори да се разклонява, никакъв проблем няма. Няма как човек да се заблуди. И се стига до този участък. Двете пейки с красивата гледка към Джандема. Вижда се при ясно време е върха, Ботев връх. Отдолу са райските скали. Приказка. Ще направим кратка почивка, малко снимки, защото е много красиво и продължаваме към хижа Рай. Под хижата на няколко места човек може да налее вода. Така че не е нужно да се презапасявате от Паниците до хижа Рай. На самата хижа също може да се налее вода. Така че направете си багажа по-лек. За тези от вас, които се питат къде е Чарли, Чарли е в Карлово, този маршрут просто няма да му понесе. След като се пресече реката, пътеката започва да става доста стръмна. Само нагоре и след 40-50 минути ще съм на хижа Рай. Прохладно е, което е добре. Дано не завали, това са големите ми опасения за днес. Дъжда въобще не ме притеснява, но вчера в район имаше доста гръмотевични бури и си ме шубе преди години на Митикас Олимп. Не беше много красиво, точно на върха да попадна в нещо такова и не искам да се повтаря, но каквото такова. Хайде към Рая! След 35 минути изкачих Баира. На 10 минути хижата. Много дъждове имаше. Поляната е пълна с билки. Енивче, жълт кантарион, бял равнец. А в тази посока е пръскалото. Вече се вижда отдалече. Нямам търпение. Тръгнахме от Паниците 6:00, сега е 9:13 и ето ни на хижата. Време за закуска. Хижа Рай се намира на 1430 метра над морска височина и е на изключително красиво място. Тя е една от най-красивите и посещавани хижи не само в Стара планина, но и в цяла България. Ако искате да спите вътре, трябва да резервирате, особено лятото, мястото си по-рано. Седмица-две, че даже и повече. Хижата разполага с 120 места, има ток, вътре предлагат вкусно хапване, ако не си носите, има чешма отвън, райското пръскало е на 30 минути, супер приятна разходка, дори да не решите да катерите чак до Ботев по Тързановата пътека, както аз ще направя след малко, пак е много приятно. Ако в хижата няма място, а обичате палатките, това е идеалното място за палатки. Лятото тук съм виждала десетки, много. И към момента да се подкрепя с сандвич и да поема отново по пътека.
Това е най-високо разположения параклис в България. Построил го е баща в памет на своя син, който е загинал близо до Хижерай от лавина. Красиво е! Много е красиво! Ако обичате планината и не сте идвали до Райското пръскало, трябва да го направите. Просто е приказно. Райското пръскало е високо близо 125 метра, което го прави най-високия водопад не само в България, но и на Балканския полуостров. Приказно красиво място, струва си човек да дойде тук и да се полюбува на водопада дори от по-близо. Има специална пътека, която отвежда почти до водата. Аз съм била и е много приятно там. Какво ви кажа? Тук времето е различно, времето е спряло, очите се пълнят, душата се пълни. Това е едно уникално място, наистина уникално място, не е преувеличено. Елате до Райското пръскало поне веднъж и вижте за какво става въпрос. Тази красота не може да бъде хваната от нито един фотограф, оператор, обектив или каквото и да е. Тодор Бошков, Тарзана, през 40-те години на миналия век прокарва пръв пътека от тук. Тя носи неговото име, Тарзановата пътека. Много хора смятат да е супер страшна, опасна. Слизал съм един-два пъти по нея. Сега ще видим, когато е мокра, как ще е. За съжаление почна да вали. Забавихме се с снимки, улисахме се от красотата и така минава много бързо времето. Трябваше да сме почти на върха в момента 11:15. Небето не ми казва хубави неща, но хайде по Тарзановата пътека да се наслаждаваме на красотите. Хайде, внимателно! Понякога на такива участъци щеката пречи повече, отколкото помага. И даже и панорамен стол. Трябва да се внимава, когато скалите са мокри, е изключително опасно. За съжаление, метеоролога и планинара Тодор Бошков, който прави пътеката, намира смъртта си именно на нея. В момента по-стръмните и опасни участъци са обезопасени с метални въжета. Но пак много внимателно трябва да се преминава. Със сигурност слизането ще е доста по-неприятно, когато е мокър участък. За щастие аз съм само нагоре и няма изгледи да се върна по тази пътека надолу. Това беше края на Тарзановата пътека. 35 минути ми отне изкачването по нея. Сега по също стръмен участък ще стигна Ботев връх. Някъде час и трябва да съм там. За жалост обаче дъжда стана по-силен. Това е река Пръскалска, която започва от този
снежник, който казва цяло лято не се топи. Тя преминава по-надолу и стига до райските скали, където я наричаме водопад Райско пръскало, един от най-красивите в България, не само най-висок. Продължаваме нагоре, Ботев ни очаква. Всъщност, изобщо не изглежда така, че ни очаква, но ще се насъдим, то е ясно. Ето го и него, Ботев връх. Бързо преди мъглата. Още малко! Стигнах Ботев връх, 2376 метра. Най-високия в Стара планина, която разделя републиката на две части, север и юг. Радвам се, че дойдох, макар че времето е горе-долу. Това е метеостанцията. Една снимка на върха и слизам надолу към заслон Ботев, защото това е само 50% от плана ми за днес. Доста километри ме чакат още, особено ако искам да пия бирата си до вечера в Карлово. Здравейте! Трябва да се преоблека, доста поп. О, добре така, топличко, мерино. Пътеката, по която минах, е една от най-предпочитаните лятото за качване на Ботев връх. Но има и други места, от които човек може да дойде. През хижа Плевен, през хижа Васил Левски. Това може би не е най-популярният маршрут, защото е доста дълъг. Сега ме очаква дълъг път до хижа Левски. Първо е заслон Ботев обаче. Колко са красиви конете, нали? Вижте, вече съм с други дрехи, не е случайно. Времето тук е толкова динамично променящо се в Стара планина. Горе ме валя, даже по едно време стана студено, исках да си потърся ръкавиците. Сега е сухо, все едно не е било. Съвсем различно време. Малко и слънцето ще се покаже, ще трябва да слагам слънчеви очила. Хайде надолу. Чудно красиво е и тук на заслон Ботев. Той е на височина 2210 метра. Вътре може да спят 24 човека. Има топла супа и е вкусно. Всеки път, като съм идвала, ми било много приятно. Сега нямаме време и няма да влизаме. Има много коне, това е нещо ново. А пътя до хижа Левски, поне по табела, е 2 часа и 45 минути. Слънцето напича, слага малко слънцезащитен крем, висок фактор и към хижа Левски. Занаячийски хляб с сушени домати и маслини, доста масло, прошуто, кото, моцарела. Много е вкусно. Сега пред мен има горичка, спускане някъде около 30 минути, а в хижата се надявам да пие на горещ, ароматен билков чай. Много благодаря. Добре. И дали можем да можем? Разбира се, как няма да рим. Много добре.
планинка само Централен Балкан, никакъв друг Балкан не плика. Стара планина има много хижи. Преди малко минах през една от любимите ми, хижа Васил Левски. Надолу предстоят още две – Балкански рози и Хубавец. След това град Карлово. А в моя YouTube канал има и специално видео как се стига от град Карлово до хижа Васил Левски. Гледайте го! Тази чудна гледка към Карлово почти приключи моето приключение. Сега слизам надолу към града и отивам в Механата. Здраве! Доброто ходене в планината завършва така. Вървях 37 км, 14 часа, валяме, духаме, печеме. Беше много красиво. Почти навсякъде по маршрута. Радвам се, че минах, но сега ме болят кръчетата. Бирата е студена, има мезета, Карлово съм. Всичко е окей. Това беше втория връх, който изкачих. Остават ми само 37 върха в България и мисията е изпълнена. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако така, споделете го с приятели. Аз веднага ще го споделя с Здравко. Той е тук до мен. На здраве! Студена бира. Ти не беше ли в по-ниското видео? То тръгна много добре. Чакай да си кажа другите реплики. Ще се радвам наистина, ако ви е харесало това видео. В България има супер красиви места и трябва да се споделят. Споделете го с приятели, харесайте го, коментирайте го и ходете по българските планини, защото наистина са много красиви. Аз съм Лора, чао, до скоро и приятен път! Добре? Благодаря! Сега да си тиквички. Нямат ниски ушия, толкова се точат. Целият път те ми бяха стимула, сега си ги приятират. Но ще ям тиквички вместо ниски уши.